Знаете ли, че свободата е една от най-ценните ценности в българската история? През вековете българите са се борили за нея. От Аспарух и създаването на първата българска държава до освободителната война през 18 и 19 век, стремежът към свобода е бил основен мотив. След 500 години османско владичество, българите успяват да възстановят независимостта си през 1980 година. Тази свобода не е само политическа. Тя е и културна, и духовна. Създаването на училища и възраждането на българския език са примери за това, как свободата вдъхновява нацията. Днес значението на свободата остава също толкова важно. Тя символизира не само независимост, но и правото на всеки да бъде себе си. Свободата е основата на всичко, което сме.